изпълнение на Лозена Дамянова при Народно читалище Яне Сандански, село Рилци, община Благоевград и пенсионерски клуб Веселие, град Благоевград. Йордане, синко, Йордане, твоята бока величка, откак е рожба родила, софрата не е дигнала, да си посреща и спраща мени родове родини. Я си величка изпаде, тя ще ти къща разсипе, разсипе още разпиле. Я ще детето гледам, както сам тебе гледала. Йордан величка продума, величка първо венчило, я зена неба отива, кога се назад поверна, тебе дома да не свара. Йордан на неба отиде, величка дете приспала, не си от тях отишла, най-си косите пререзва, мъжке се дреке облече, наложи капак овчарски. Девете села минала, стигнала село десето, там е величка овчарувала целими 9 години. Никой величка не позна, че тя е жена овчарка. Много се пари спечели, много е овце купила, за тяхно село тръгнала, пред тях на къща стигнала. Нейното дете Иванчо и то на порте стоеше, величка дете запита, къде е момче баща те? Иди да го повикаш. Йордан на порте излезе, величка Йордан запита, кога е вдовец остана с това малко детенце. Йорданя хитро излага, че му е бълче умряло целими 9 години, откак е вдовец остана. Йордан за дворе зашета, величка преванчо остана, и на Иванчо говори, яс не съм Иванчо овчарен, а най
съм твоята майчеца. Дете се много зарадва и при баща се отиде. Отдане века е дома, язе си имам майчеца.